Павел с първите думи се опитва да обедини обрязани и необрязани. Всички те имат обща вяра с Павел. Павел с личен пример показва как обрязаните трябва да се отнасят към бившите езичници. Защо Павел казва, че не се срамува от благовестието? Това е послание за спасение към всеки, който вярва. Както вече казахме във въведението към посланието на апостол Павел до римляните, в църквата на Рим до известна степен имало конфронтация между юдейските и езическите християни. Представете си общност, в която седят представители на тези две групи, и при тях идва писмо от Павел. Павел, евреин от евреи, но той също така е известен и като апостол на езичниците. Всяка от тези групи очаква да чуе в това писмо поддръжка именно на своята позиция. И ето четем приветствието на Павел. Павел, слуга на Исуса Христа, призован за апостол, отделен да проповядва благовестието от Бога, което отнапред той беше обещал чрез пророците си в святите писания, за неговия син, който се роди от Давидовото потомство по плът. И тук част от юдейските братя чули поддръжка в своя полза. Разбира се, Иисус се родил от Давидовото семе. Сякаш това е точка в тяхна полза. Но Павел продължава. И бе открит от Духа на светостта в силата му на Божий Син, чрез възкресението на мъртвите като Иисус Христос, нашия Господ, чрез когото получихме благодат и апостолство, за да покоряваме на вярата в Негово име всички народи. А тук той говори за това, че Иисус е дошъл, за да покоряваме във вярата всички народи. Това е целта на Христа и Неговата мисия, а значи и езичниците не са тук случайно. И със следващите думи Павел обединява и едните, и другите, сред които сте и вие, призованите от Иисуса Христа. На всички вас, възлюбени от Бога, призовани вярващи, които сте в Рим, благодат и мир от Бога нашия Отец и от Господа Иисуса Христа. Всички, които са в Рим, и тези дошлите от юдеите, и онези изсред езичниците, всички вие, възлюбени Божии, сте призвани за светии. Павел с първите думи се опитва да обедини обрязани и необрязани. Още във въведението виждаме на какви въпроси трябва да отговори апостолът. По-късно в посланието това ще стане по-ясно. Преди всичко благодаря на моя Бог, чрез Иисуса Христа, за всички вас, понеже за вашата вяра се говори по цял свят. Отново виждаме усилията на Павел да ги обедини. Той говори за това, че са ценни и едните, и другите, защото благодари на Бога за всички вас. Нататък Павел говори за своята молитва за църквата в Рим. Бог ми е свидетел, на когото служа от душа чрез благовестието за Сина му, че непрестанно си спомням за вас и винаги се моля в молитвите си, дано с Божия воля ми се отвори път някога да дойда при вас. Защото копнея да ви видя, за да ви предам някой духовен дар за ваша подкрепа. Но и тук той не пропуска възможността да припомни какво обединява всички. Тоест, да се подкрепим взаимно чрез обща вяра, и ваша, и моя. Той напомня, че всички те имат обща вяра с Павел. Кои именно? И обрязаните, и необрязаните. По такъв начин Павел обединява братята чрез своята вяра. Нататък Павел обяснява, че отдавна е искал да ги посети, но не се е получавало. Той никога не е бил в Рим. За първи път той ще види Рим и братята римляни, когато го доведат тук в окови. Но още тук Павел с личен пример показва как обрязаните трябва да се отнасят към бившите езичници. Не от високо, а напротив, от позицията на слуги. Имам дълг и към елини, и към варвари, към мъдри и невежи. Не варварите са длъжни пред Павел,
но той в Христа е длъжен към всички. Отговорността да проповядва Евангелието го прави слуга, а не господар. Затова Павел продължава. Затова, доколкото зависи от мен, готов съм да благовестя и на вас, които сте в Рим. Защото не се срамувам от Христовото благовестие, понеже то е Божия сила, за спасение на всеки вярващ, най-напред за юдеин, но също и за елин. Защо Павел казва, че не се срамува от благовестието? Каква изобщо причина може да има той да се срамува? Той има предвид обвиненията от страна на обрязаните. Все пак те вярвали, че Павел разрушава Моисеевия закон с проповядването си и трябвало да се срамува от това. Когато Павел, съден пред Синедриона, казва: „Живял съм с най-чиста съвест пред Бога до този ден“, то първосвещеникът Анания, написано е, заповяда настоящите пред него да го ударят по устата. Какво означавало това? Означавало, че евреите вярвали, че Павел трябвало да се срамува от действията си и да не заявява, че е живял с чиста съвест пред Бога. В крайна сметка той учил, че Бог може да приеме необрязаните и ги е кръстил. Но Павел казва, че не се срамува от Христовото благовестие. Няма от какво да се срамува, защото тази проповед е Божията воля. Тъй, че това е послание за спасение към всеки вярващ, без оглед на националност или обрязване. И все пак пояснява, че то е първо за юдеина и след това за елина. Защо казва това? Защото евреите обективно са били по-близо до приемането на християнството. Във всеки нов град Павел първо отивал в синагогата и много евреи приемали неговото проповядване. Но когато останалите юдеи отхвърлили Словото, тогава чак Евангелието било насочено към елините. Но все пак пътят бил през вярата, достъпен както за евреите, така и за елините. В него се разкрива Божията правда, от вяра в вяра, както е писано: праведният чрез вяра ще живее. Нататък виждаме един доста голям пасаж, в който се осъждат езичниците. Но преди да започнем да го четем, трябва да си припомним един социален феномен. Всяко общество има своя специфична култура и възгледи, които се формират в дискусии вътре в обществото. В социума се формира определен възглед за нещата и понятията, както и за онези народи, които го заобикалят. За тях се появяват определени стереотипи. Подобен възглед се формира сред юдеите, за езичниците около тях. Когато юдеите се събирали заедно, те обсъждали злините на езичеството. Най-острите формулировки били запомнени и превърнати в установени конструкции. И по-нататъчният пасаж на Павел точно отразява как евреите са говорили за езичниците. Всички тези фрази били познати на евреите. Понеже се открива и Божият гняв от небето върху всяко безчестие и неправда на хората, които с неправда потискат истината. На тях е известно онова, което може да се знае за Бога, тъй като Бог им го откри, а невидимото у Него, вечната му сила и божествената същност се виждат още от създаването на света, като се съзерцават творенията му, така че за тях няма извинение, понеже познаха Бога, но не го прославиха като Бог, нито му благодариха, а се заблудиха в своите помисли и неразумното им сърце се помрачи. Те казват, че са мъдри, но загубиха разум и вместо нетленния Бог, те почитат кумири, подобни на тленен човек, на птици, на четириноги и на влечуги. Затова и Бог ги предаде на нечистотата според желанията на сърцата им, за да се безчестят телата им сами в себе си. Тези думи на Павел с радост оттекнали в сърцата на обрязаните братя. Та колко пъти са говорили за това един други му. Те замениха Божията истина с лъжа и се поклониха и служиха на творението повече, отколкото на Твореца, който е благословен за вечни времена. Амин. Мисля, че тук обрязаните братя в хор биха повторили: Амин, Павле!
Но апостолът не спрял. Затова Бог ги предаде на срамни страсти. Жените им замениха естественото сношение с противоестествено. Също и мъжете, като оставиха естественото сношение с женския пол, разпалиха се в поход един към друг. Вършиха безсрамия мъже на мъже и получаваха в тялото си възмездие, каквото подобаваше на тяхната заблуда. И понеже не се постараха да приемат Бога с разума си, Бог ги остави на извратения им ум да вършат неща, които не бива да вършат. Затова са изпълнени с всякаква неправда, блудство, лукавство, алчност, злоба, пълни са със завист, убийства, разпри, измама, злонравие. Да, Павле, да, давай още! Клюкарстват, клеветят, ненавиждат Бога, ругаят, горделиви са и се самовъзхваляват, изобретателни са в злобата си и не слушат родителите си. Те са безразсъдни, вероломни, жестоки, безсърдечни, безмилостни и макар да знаят, че според Божията справедливост, които вършат такива дела, заслужават смърт, те не само ги вършат, но и са благосклонни към онези, които ги вършат. С всяко следващо изречение юдеите все повече и повече се убеждавали, че това е в тяхна полза. Не напразно е от фарисеите. Хайде, Павле, нека тези езичници си знаят мястото. Ето Павел казал цялата истина. Чуйте. И това действително било истина. Но с това посланието не завършило. Нататък следват следните думи. Затова и ти си без извинение, о човече, какъвто и да си, когато съдиш някой друг. Защото в каквото съдиш другия, себе си осъждаш, понеже ти, който съдиш, вършиш същото. Защо така? Какво има предвид Павел с това? Не е ли насочено срещу обрязаните? А следващите думи предизвикали ефекта на експлодираща бомба за мисленето на юдеите. Следващият път ще разберем защо юдеите в Иерусалим били готови да разкъсат Павел с голи ръце. Ще се видим в изучаването на следващата глава.